Бисмиллахир рахманир рахим. Намираме се в първия ден на месец Рамазан. Един от най-прекрасните месеци за мюсюлманите. В същото време и едно голямо предизвикателство. Когато помисляме за този месец, ние си мислим по какъв начин можем да издържим, като се ограничаваме от храната, от водата, от нещата, които са позволени в останалото време. Това може да бъде ограничение за много хора. И това може да бъде и също голямо предизвикателство, за да се започне да се държи уруч. В една история се разказва следното. Един богослов е решил да посети една болница за душевно болни. Когато влязъл в двора, той забелязал един болен, който бил вързан и крещял с голямо веселие, с щастие, имал усмивка на неговото лице. Тогава богословът отишъл при него и го попитал: „Ей, човече, ти си с вързани ръце, с вързани крака. Какво те кара да бъдеш толкова щастлив? Хората на твое място биха страдали, а ти ликуваш. Каква е тайната на това?“ Тогава болният отговорил: „Да, аз мога да бъда с вързани ръце и с вързани крака, но моята душа е свободна, за това, че аз съм щастлив, независимо от състоянието, в което се намирам.“ Тази малка история е показателна за състоянието, в което се намираме в този свят. Много често този свят ни действа ограничаващо и всъщност в стремежа си да се освободим от неговите ограничения, ние без да искаме попадаме още в по-голяма плен на всичко това. Когато днес мюсюлманите започват да държат уруч, когато днес мюсюлманите се обръщат към себе си, започват да пречистват себе си, започват да освобождават себе си от всички тези ограничения на тялото, от всичко това, което ни кара денем и нощем да се трудим, да изоставаме и най-прекрасните и най-важните неща, объркваме се всъщност кое е важното и кое не. Много често хората работят и се трудят за така наречения насъщен, но в крайна сметка това, което се получава, е, че цял ден и цял живот те работят, за да се хранят. Днес, в първия ден на месец Рамазан, Аллах иска от нас да се обърнем към себе си, към своите души, да ги пречистим от ограниченията на този свят и в същото време да помислим за истинската свобода. Да помислим за това, коя е истината за този изотвъдния свят и кога ние сме ограничени и кога сме освободени. Благодаря ви. Вассаляму алейкум ва рахметуллахи ва баракатуху.